Yoshi. FGS, you know the vibes, man. Как бях на 7, излизах с тия деца на 15 и крадяхме някакви раути, ама трай си. От 8 до 11 всички викат осъзнай се. За първи път подраса обаче на 12. 13 вече бях в Чехия до 16. Там всичко беше си спокойно, ама чай се. 17 върнах се в беге и забрах се. Бях на даскало, ама от 50-120. Изгониха ма оттам, а после полицайте. И пак не се спрях, клиентите крещяха дайте. Тогава видях как всички за пари са прайте. И не всички хапите, ама всички лайте. 18, да, приятно ми е пабло. Кажи само кво е и знаеш няма лабаво. Send location like a beep, with my whip, beep, beep. А ти си лягай, измислен тип. Банев брендо Евелин или картел де Меделин. Who won't smoke, има дим. Знаеш насякъде въртим, насякъде гърмим. И сам кът съм и с тим. Ко има нещо, са чун са вин. Слушай манго, ко да кажи всичко знам го. И на косъм даже са разминах и от панго. 100 джита през тераста, пуша пойче и отраста. Ко ти трябва казвай и до вас си. Бял хап или паста, пак ще вляза като бъста. Знаеш като почна ще ги пръсна, като за хлеба ще разпусна. Само по повод мой да друсна, иначе ще пропусна. Трудно беше да се откъсна. На 21 пак към прага ще се бяга. Чукоряга разработка правят и стана тяга. 2 годините после 10 съм няма значение. Важното е като ти давам да не правиш излечение. Как бях малък мислих, че на 25 ще имам вече 2-3 къщи, вили самолет. Е, нямам такъв късмет, но не искам за напред. И като цяло някакво въобще ти давам чето.